Здравейте на всички мои последователи! Днес ще направим едно изчистване по чакрите. Ще чистим чакрите от всякакви негативи и ще възвръщаме енергията в чакрите и правилната им работа. Ще бъде като изчистване, чистка и едновременно с това ще го направим като медитация. Така че тук нещо се вълнува и не иска да застане. Момент само, за да видим. Ето така ще го направя. Крайна сметка не иска да застане там. Добре. И така. Много е важно да слушате моя глас и да чувате това, което ви казвам, за да може да изчистим чакрите. Тук съм сложила всички цветове на чакрите, всички свещи, които олицетворяват нашите чакри. И едновременно с това, ето, стълб от чакри. Това са нашите чакри, където ще горим този негатив. Така че настанете се удобно. Може да легнете, да седнете. Който не може да визуализира, добре е да легне и да слуша гласа ми, за да го направи като медитация. Който може да визуализира, може да гледа, ще гледате в пламъка на свеща и ще слушате какво казвам. Така, и сега започваме, като активираме и призоваваме висшите сили да влезат в моето пространство и пространството на всички, които слушат този запис. И записът ще бъде, това видео ще бъде винаги актуално, когато го слушате. И колкото повече хора го слушат, толкова повече ще бъде силен това видео. Призовавам висшите сили и всички ангели, архангели, пазители, наставници да влезат в моето пространство и пространството на всички, които слушат това видео и да ни помогнат в този ритуал, за да изчистиме енергийните си центрове и да изчистиме цялата енергоструктура. Благодаря. Така. И активираме първа чакра червено, втора чакра оранжево, трета чакра жълто. Нещо тук проблем имаме с трета чакра. Ще обяснявам какво е. Трета чакра. Тук големи проблеми някой има с трета чакра. Това е свободната ни воля. Оттам се закачат някой, който иска да ни... Ето, трета чакра. Четвърта чакра сърцето. Сърдечна чакра. Пета чакра гърлото. Шеста чакра третото око, интуицията. И седма чакра коронната. Така. И сега активираме този ритуал за всички чакри. И започваме да изгаряме целия негатив, който имаме в енергийните центрове. Може да гледате в огъня и да слушате гласа ми. Съсредоточете се. Представете си
как отгоре идва една божествена бяла светлина. Дишайте през носа, дълбоко, бавно, спокойно. Издишайте. Вдишваме. Издишваме. Отгоре идва светлина, бяла, лъчеста, изкряща и се спуска надолу. Спуска се по нашето тяло като стълб и стига до първа коронна чакра. Вижте долу в коронната чакра една малка точица червена. Който не може да си представя, може да гледа свеща червената и да си насища с тази светлина. Вижте тази точка. Червена. Това са нашите корени. Това е нашата стабилност. Това са нашата безопасност и устойчивост. Това са притесненията ни за храна, за пари. Това са нашите страхове. Започнете да се фокусирате в червената точка. Отваря се тази точка, започва да се разширява, да става по-голяма, разтегнете я, отворете я. Колкото се може повече, като насищате с този червен цвят. Вижте как се насища. Изкрящо червено. Разтягайте я, разтегнете я. И сега, по часовниковата стрелка, започвате да завихрите енергията вътре в нея. Трябва да се върти по часовниковата стрелка. Въртим по часовниковата стрелка. Ако не може да визуализирате, сложете си пръста долу на първа чакра и започвате с пръст да въртите енергията по часовниковата стрелка. И с всяко въртене изгаряме целия негатив, който се е събрал там. Всякакви подключки, всякакви страхове, всичко си тръгва оттам и се насища с червено, ярко червено светлина, която обхваща цялата първа чакра. Сега започваме нагоре, бавно, постепенно да качваме енергията нагоре и стигаме до втора чакра, оранжево. Това е стихията на водата. Това е нашето спокойствие, жизненост. Това е творческата енергия. Това са позитивните чувства, емоциите. Тази чакра ни дава добро настроение, жизнена енергия, сила. Така че сега фокусирайте се в втора чакра, която се намира два пръста под пъпа. Фокусирайте се там като малка точка, оранжева. И започвате да я разтегляте, да става по-голяма, оголемявате я, разтегляте. Оранжево. Става оранжева, изпълваме се с сила.
изпълва се, става голяма, голяма. Разтегнете я надолу, нагоре, настрани, навсякъде. Разтегнете. Става голяма, голяма оранжева точка. Сега започнете бавно да въртите по часовниковата стрелка енергията. Въртим по часовниковата стрелка. Леко, бавно, без никакви резки движения. Бавно завихраме енергията, като отстраняваме всичко, което е прилепнало към тази чакра. Премахваме, отстраняваме, освобождаваме всичко, което ни пречи. Бавно и спокойно освобождаваме. И може да обърнете внимание, допълнителните свещи, те също преработват негатива. На трета чакра започна да тече. Не знам дали се вижда. Ето тук. Трета чакра. И гърлената ни чакра. Погледнете какво имаме залепено на гърлената си чакра. То е като, гледайте, като канал, който се е залепил и ще стигнем до там. Така, продължаваме да движим бавно енергията нагоре. След оранжевото, бавно качваме енергията нагоре и виждаме една точка в слънчевия сплит. Това е нашето самочувствие. Това е баланса ни. Амбициите, решителността, нашето здраве. Вижте точката жълтата във вашето тяло и започнете да разширявате тази точка жълта. Разширяваме, бавно, без резки движения. Визуализираме как става по-голяма, по-голяма, по-голяма. И тази точка се разширява, става голяма. И се насища с жълт цвят. Сега започнете да въртите по часовниковата стрелка. Да въртите енергията. Бавно въртите по часовниковата стрелка. Разширявате, въртите, изчиствате всичко. Целият негатив, който имате в трета чакра, слънчевия сплит. И повтаряте: аз съм божествено дете. Аз се ценя. Аз имам самочувствие. Аз имам добър баланс. Аз съм балансиран. Аз съм решителен. И вярвам в добрите промени. Здрав съм. Аз имам силата и мога да се справя. Там доста неща има в трета чакра. Погледнете как тичат тези свещи. Не знам дали виждате. Капане, текане. Някой не вярва въобще в себе си, в своите си сили. Така. Продължаваме. Започваме бавно да вдигаме енергията нагоре, от слънчевия сплит нагоре, бавно,
Постепенно вдигаме нагоре и виждаме зелена точка. Може да видите и розова, защото това е любовта. Това е нашата любов към нас самите и към всички други. Кой както може да си представи. Вижте тази точка и започнете да я разширявате. Разширяваме точката, става по-голяма, разширява се. Разширяваме, като освобождаваме всичките мъки, страдания, разочарования, всичко, което ни прече да се обичаме, да бъдем цялостни, да се грижиме за себе си. Тази светлина започва да трепти вътре в нас. Усещаме трептенето вътре в нас. Сега започнете да въртите енергията бавно, спокойно, по часовниковата стрелка. Започваме да въртиме. Въртим по часовниковата стрелка и освобождаваме всичко, което ни пречи. Освобождаваме всички тъги, всички разочарования, освобождаваме всички емоции, които досега сме таяли в нашето сърце. Освобождаваме го. Премахваме. Вижте как неравномерно гори пламъка. Показва колко мъка има вътре. Колко тъга има вътре в нашето сърце. Това, че не сме проявявали любов към себе си. Хайде, въртете енергията по часовниковата стрелка. Въртете, като казвате: аз прощавам на себе си. Аз имам доброта и състрадание към себе си. Проявявам любов към мен и към другите. Свободно общувам с всички и се доверявам. Аз съм ведър, спокоен, хармоничен. Тази светлина, зелена, трепти в ритъма на сърцето. Погледнете колко негатив изкарваме от чакрите. Виждате ли? Тук доста хора има. Гледайте как са накачулили, вижте. Какви привязки. Тук има един човек, който е хванал друг и го стиска, вижте. Гледайте. Човек може, който да ви е обидил, който да ви е наранил и вие да стискате обидата към този човек. Изобщо доста негатив се освобождава в момента. И така. От сърдечната чакра енергията тръгва нагоре. Нагоре, плавно, бавно. И отиваме към гърлената чакра. Там виждаме тази точка. Синьо, светло-синя точка. И там има доста негатив. Свеща предварително започна да реве. Ето вижте канала. Показвам ви канала на розовата. Ето, погледнете как и тя реве там, където всичко се освобождаваше като негатив. Така, светло-синята точка на гърлото
Започнете да разширявате тази точка. Разширяваме, разширяваме, бавно, спокойно. Разширяваме, разширяваме. Става голямо, става голяма, голяма. Разширяваме. Сега започнете да въртите енергията в подчасовниковата стрелка бавно. Въртим, въртим енергията. Завъртаме, като освобождаваме целия негатив. Всякакви привязки, всякакви същности, всичко, което се е хванало там. Освобождаваме гърлената чакра от всичко, което ни пречи да се изразяваме, да казваме не, когато искаме да кажем не, да се чува нашия глас. Освобождавате, въртите тази енергия и казвате: аз свободно и лесно мога да изкажа своите идеи и намерения, без да чувствам дискомфорт. Аз съм отговорен, организиран и притежавам изключителни качества и идеи, които улесняват моя живот и живота на близките ми. Аз съм с добра имунна система. Аз съм силен и мога свободно, спокойно и с лекота да общувам с другите и със себе си. Сега тази енергия от гърлото започва бавно да се изкачва нагоре. Изкачва се нагоре и точка в третото око. Тъмно-синьо или виолетово, кой както може, така си представете тази светлина, тази точка, и започваме да разширяваме. Виолетовото става по-голямо, по-голямо, разширяваме точката, разширяваме и започваме да въртиме енергията. Бавно, спокойно завъртаме по часовниковата стрелка. Въртим и освобождаваме всичко, което пречи на нашата интуиция. Освобождаваме целия негатив, като изчистваме съзнание, подсъзнание, разум и свръхсъзнание. Оставете тази светлина да навлезе в главата ви, да ви пречисти и да зареди. Сега мислете само за тази пречистваща лилава светлина, която свети вътре в главата ви. Ти си уравновесен, ти си креативен, ти слушаш своята интуиция. И сега тази светлина тръгва нагоре, нагоре, нагоре и отива в седма чакра или горе на короната, като триъгълник. Горе представете си този триъгълник. Там е лотоса, като лотос може да си го представите. И там вижте тази точка, бяла светлина, която се разширява, става голяма, голяма, като стълб, голяма, разширява се. Започва да въртим енергията по часовниковата стрелка. По целия този лотос въртим енергията, въртиме. И колкото повече енергията се задвижва, изгаряте всякакво безпокойство,
Изгаряте всичко негативно оттам, всякакви същности, лаври, всичко, което там се е закачило, се изгаря. Всичко това се примахва и ви се отваря енергиен поток към Вселената. Отваря се потока към Вселената. Активираме потока небе, потока, който към Вселената. И вижте как се устремява този лъч, бял, светлина, отива нагоре, нагоре, нагоре към Вселената. Свързвате се с Вселената, с вашите ангели, архангели, учители, наставници. Вие се свързвате там. В спокойствие. Настава спокойствие, щастие, равновесие. И цялата Вселена ви изпраща енергиен поток. Кажете си, аз съм цялостен. Аз съм завършен. Аз съм здрав. Вижте как и бялата свеж потече. Ето е бялата светлина, всичко, което... Ето вижте, канала, който беше зацапан и той се отпуши. Няма да ви казвам сърцето какво, розовата светлина, какво излиза оттам. Ето вижте какви канали. Погледнете. Сърцето как плаче. Така, продължаваме. Сега вижте как този бял стълб от светлина, изкрящ, слиза надолу, минава през вашата чакра седма, коронната чакра, слиза надолу през третото око, освобождава ви, всичко, което е останало, освобождава, надолу гърлена чакра, освобождава рамене, ръце, глава, всичко, което е остатък, освобождава. Минава през тялото, сърцето, освобождава, ръцете, слънчев сплит, надолу, втора чакра, първа чакра, насища всичко със светлина, оттам краката по бедрата, слиза надолу, осветява цялото тяло със светлина, колена, надолу под колената, стъпала, пръсти и започва да слиза надолу в майката земя. Слиза надолу, слиза и се заземяваме. Ние се заземяваме. Аз съм заземен. Аз съм стабилен. Сега вижте как една кафява енергия тръгва нагоре, нагоре към нас. Това е енергията на майката земя. Ние сме заземени, заземяваме се, тръгва нагоре, влиза през стъпалата, върви нагоре и се заземяваме. Ние сме заземени. Ние сме тук и сега. Стъпили здраво на земята. Стъпили здраво на основите си. Поели целите благословии, всички благословии от майката земя. Поели благословиите от нашето родословно дърво. Нашата стабилност и изобилие. Ставаме стабилни като дърво. Представете си едно дърво. Силно, с силни корени. Вие сте дървото.
Корените са вашите родове. Силни сме. Стабилизирани сме. Ние имаме приятели, имаме стабилна работа, изобилие от здраве, щастие, късмет. И сега, с този бял стълб и с връзката ни с Вселената, с всички висши светли сили, сега, в този момент, поискайте всичко, което желаете. Висшите сили ви чуват. Поискайте най-съкровенните мечти. Какво искате за себе си? Пожелайте го. Пожелайте го. И всичко сега, което идва при нас, ни пълни шепите, пълни ни ръцете с изобилие и с всичко това, което искаме. Всичко, което желаем, мечтаем. Ето сега тази цялата мечта, всичко, което желаем, остава сега при нас, в нашата аура. Цялото изобилие, което идва от Вселената към нас, ние ще го споделим и с другите. И тази любов, която идва сега към нас, тази любов, която идва сега към нас, защото вижте как плаче, погледнете розовото. Любов, там ни е проблема, в любовта към нас, към другите. Вселената в момента ни дава любов, много любов. Розова светлина ни изпълва, която ни трансформира и повишава вибрациите ни. И сега слагаме намерението, че сме защитени по всяко време, където и да се намираме. Защитени са нашите близки, деца, семейство, приятели. Те ще са защитени също, защото се намират под нашата аура. Нашата свободна воля сега решава, ние решаваме да бъдем чист проводник на любовта и светлината, да имаме отворено трето око, да имаме чиста интуиция, да виждаме любовта и светлината във всичките й форми на този живот. Да имаме материални блага, да идват и да ги задържаме при нас, които са ни необходими, за да живеем в този материален свят, за да можем да осъществяваме мисията си тук, сега и в този живот, да съчетаеме духовното с материалното. Искам по-близо да ви покажа свещите как всички течат. Ето, погледнете, всичко тече. Червена, но най-плачевно е сърдечната чакра. Там е най-плачевно. Ето, гледайте как доста неща има, които са насложили. Това са цели канали. Ето, вижте.
И също запушването ни в... Ето вижте тук. Това е канал, който е запушен горе. Връзката ни с Вселената. Запушването. Ето вижте. Но тук на сърдечната чакра доста същности, същества, хора, които са ни наранявали, обиди, разочарования. Не говоря само за любовни отношения, говоря изобщо по принцип. Така че ще оставя всички свещи до края да изгорят за вас, за да може да пречистим всичко, което е останало. Харесайте, правя за всички мои почитатели на канала този ритуал. Затова моля да го харесате, за да мога да правя и други такива ритуали, да има енергообмен. Затова харесайте на самата страница в YouTube видеото. И потоците ще работят до пълното изпълнение на поставените пред тях задачи, след което ще се освободят с любов и благодарност. А друга част ще остане като много силна и непробиваема защита на мен и на всички, които ме слушат. Истина, заклето, благодаря. Благодаря на висшите сили за това, че бяха с нас. Благодаря за освобождението, за изцелението. Благодаря на всички ангели, архангели, пазители, учители и наставници. Благодаря на моите и на вашите също. Благодаря на вас и на вас. Даваме дар. Даваме дар. Благодаря. Оставям ви в здраве, щастие, обичайте се и бъдете обичани. Чао, чао!